Слава да бъде на Господа! Аз се радвам, че днес отново ние можем да бъдем заедно и тази вечер, скъпи брати и сестри в Господа Исуса Христа, ние ще говорим върху темата за вдовицата от Наин. Наистина, тази тема е много важна за нас, за да разберем отношението на това Христос, как се отнася към вдовиците и Исус Христос как се отнася към онези, които са страдащи. Да разберем как са основните символи и как Господ Исус Христос ни съжалява. Разбира се, че тази вечер между нас имаме също вдовица, която също разбира какво значи да остане сама. И когато човек е сам, той търси помощ, той търси подкрепа, за да може да получи тази подкрепа в името на Господа за утешение. Но нека да прочетем този пасаж тази вечер, за да можем да разберем Божието Слово. Евангелието на Лука, глава 7, от стих 11 до стих 17. Нека да го намерим. Евангелието на Лука, глава 7, от стих 11 до стих 17. А скоро след това Исус отиде в един град, наречен Наин, и с него вървяха учениците му и едно голямо множество. И когато се приближи до градската порта, ето изнасяха мъртвец, едничък син на майка си, която беше и вдовица. И с нея имаше голямо множество от града, и Господ, като я видя, смили се над нея и рече: не дай плака. Тогава се приближи и се допря до носилото, а носачите се спряха и рече: момче, казвам ти, стани. И мъртвият се повдигна и седна и почна да говори. А Исус, като го даде на майка му, страх обзе всички и славяха Бога, казвайки: велик пророк се издигна между нас и Бог посети своите люди. И това, което казаха, се разнесе за него по цяла Юдея и по цялата околност. Слава да бъде на Господа! Аз се радвам, че тази вечер ние можем да бъдем в името на нашия Господ Исус Христос заедно. Вярвам, че това слово ще докосне мнозина, тъй като ние ще разгледаме в светлината на Библията, ще го разгледаме в Старият и в Новия Завет в неговата светлина. Стих 11. А скоро след това Исус отиде в един град, наречен Наин, и с него вървяха учениците му едно голямо множество. Исус Христос е имал важна среща. Разбира се, че неговият път не беше за Наин, но в град Наин имаше проблем. Исус искаше да се срещне с един човек. Разбира се, че много пъти ние вървим с Господа, но не разбираме неговите мисли, неговите цели, не можем да разберем онова, което Бог е приготвил за нас или това, което ще направи с нас. Скъпи братя и сестри в Господа Исуса Христа, тази вечер е много важно да го разберем, че народът следваше Исуса поради няколко основни причини. Защото им е дал хляб, защото ги изцеляваше от всичките им болести, защото ги изцеляваше, той въздигаше бедните, даже онези, които бяха грешници, той ги препочете. И това беше много важно нещо за онези, които го следваха. Всички грешници, целият народ беше отблъснат от свещениците и книжниците.
те бяха отблъснати и нежелани. Разбира се и, че всеки, който не можеше да плати за своят грях, да принесе жертва, той беше отблъснат. Толкова много грешници. Но Исус ги посрещна с отворени обятия. Исус е защитник на бедните. Исус е защитник на пострадалите. Исус е защитник на вдовиците и на сираците. Исус е защитник на скръбните, на онези, които остават без близки. Исус е отговорът на всичките наши проблеми, скъпи брати и сестри в Господа Исуса Христа. И ние трябва да вярваме в Господа Исуса Христа и да го приемем. Множествата следвали Исуса, защото Той говореше истината в очите им и изобличаваше техните свещеници, книжници. И не го обичаха Исус. Кой днес обича истината? Кой днес обича онези, които са грешници и онези, които са слаби, онези, които не разбират? Всеки обича богатият, всеки обича онзи, който е заможен, но никой не обича бедния. Никой не обича пострадалия. А Библията ни дава възможност да разберем, че Исус прие немощните. Исус прие отхвърлените. Исус е отговорът на всичките наши проблеми. В Матея, в глава 5, Библията ни дава възможност да разберем важни неща и важни принципи, че Бог защитава нисшите по дух, Той защитава скърбящите, защитава кротките, Той защитава онези, които са гладни и жадни за правдата, Той подкрепя и защитава милостивите, Той помага чистите по сърце, миротворците и онези, които са гонени заради Неговото име, онези, които са гонени заради правдата. Тази вечер е много специална за нас. Скъпи братя и сестри в Господа Исуса Христа, ние, които сме на остров Прочида, е важно ние да го разберем, че това Слово се отнася за нас. И Божието Слово ни се казва, че Исус тръгна за един град Найн. И когато се приближаваше до градската порта, ето изнасяха мъртвец, едничък син на майка си, която беше вдовица и с нея имаше голямо множество от града. Обърнете внимание. И когато се приближаваше до градската порта, мъртвецът е удостоверен, че той е мъртъв. Свещениците определяха онези, които са били умрели, защото те поемаха и ролята на доктори, ролята на съдиите и ролята на онези, които принасяха за прощение на греховете. И Божието Слово ни се казва, Исус ги посрещна до външната градска порта. Има нещо много важно, което символизира тук. Погледнете внимателно и след малко ние ще се завърнем върху това нещо. Но тук става въпрос, Исус беше и той мъртъв, но извън градските порти. Това е нещо много важно за нас тази вечер да го разберем, че той символизира много важна част за нашата вяра. Жената е символ на църквата. Жената е символ на един народ, на една държава.
Една жена е символ на небето, на небесното царство, на това, което тя приготвя. Но ето, тя овдовяла. И нейният син почина. Наистина, тази вечер ние можем да разберем, че това слово е специално за нас. И е важно. Затова искам да ви върна малко по-назад, във времето. В старо време, ако една жена остане вдовица, означава, че неговия брат трябва да поеме жена му, да се ожени за нея. Поема, ако има момичета, той поема и момичета, тъй като свои дъщери, и взема целият имот. Тази жена оставаше без нищо и трябваше да се предаде в ръцете на най-близкия човек на нейния съпруг. Нейната надежда, нейната подкрепа беше синът, защото той е мъж и когато има мъж в семейството, ако и да е вдовица, не може да бъде отнет имота, защото той е наследник. Той е мъж и затова той ще наследи имота. Затова нека да разберем тази вечер. Църквата, ако на старовременната църква Исус беше убит и разпнат на кръста и се смяташе, че църквата, новозаветната църква ще овдовее, Бог, който е милостив, дойде, допря се до своя син и го възкраси Исуса Христа. Това е важен символ за нас. Но нека ние да погледнем тази история в нейния елементарен вид. И Божието Слово ни се казва, тази жена много е плакала, много е пострадала. Всеки един от нас, скъпи братя и сестри в Господа Исуса Христа, е загубил по някой близък човек. Аз също загубих своята майка преди 3 години. И вие много добре разбирате също болката, която аз изпитах, която изпитала тази жена, и сестрата, която е сред нас, също изпитала тази болка. Знае колко е горчива и колко продължително ни боли в сърцето. Но Бог е милостив. Бог е жалостив. Скъпи братия и сестри в Господа Исуса Христа, Бог е много милостив, без да ни попита. Той знае нуждата ни. Той видя и заплака за тази жена. Той отиде близо до носилото и Господ, като я видя, смили се за нея и рече: не дей плака. Тогава се приближи и се допря до носилото, а носачите се спряха и рече: момче, казвам ти, стани! И мъртвеца се повдигна и седна почнаха да говори. И Исус го даде на майка му. Каква приятна гледка! От едно страдание към едно възкресение. От една болка, от едно отчаяние към веселие. Скъпи брати и сестри в Господа Исуса Христа, скъпи братко, чуй днес Божието Слово, което се отнася за тебе. И това е, че Господ идва в най-трудният момент, когато надеждата ни се премахне, когато считаме и мислиме, че всичко е загубено в този наш живот. Исус идва и се доближава до нас. Изцелява ни
и ни възкресява и казва: момче, казвам на тебе, стани! Това символизира Исус Христос. Майката е символ на Иерусалим, който целият народ извеждаше Божия син извън градските порти, защото не е възможно пророк да бъде убит и приет в Иерусалим, да бъде убит, но извън градските порти, но иерусалимците не ги приемаха. Но въпреки че беше убит, разпнат на кръста Исус Христос, той съжали Иерусалим. Обикна го. Без да я попита, докосна се до ковчега, до гроба, до тялото на своя син Исус Христос и го възкреси. Това символизираше онова, което щеше да стане с Исуса. Това символизираше нашето спасение, че Исус има силата, че Бог има силата върху живота и смъртта. Наистина, мнозина ние не можем да го разберем. Аз също съм изпитал една болка, когато повярвах в Господа Исуса Христа. Така аз тръгнах след църквата. Така тръгнах да служа на Господа. Преди много години, бях на 10 годинки. Когато аз се грижих за своята си майка. В продължение на 6 години. Но един ден тя издъхна и почина. Беше удостоверено от 3 доктори. 2 български, 1 чужденец. И в това отношение, което се случи, и издъхна, аз започнах да викам към Господа. Плаках и Бог направи чудо за мен. Възкреси моята майка. И тя в продължение на 25 години тя е живяла. Слава да бъде на Господа, скъпи брати и сестри. Така аз станах християнин. Така аз повярвах в Господа Исуса Христа и го последвах. Така аз днес съм сред вас и съм част от това голямо общество християни. И аз приех Исус Христос като мой личен спасител. Вярвам, че и вие ще го приемете. И Господ ще ви благослови изобилно. И Бог ще ви докосне. И Бог ще ви направи и вас радостни, така както и аз се чувствах. Но само преди 3 години аз нямах възможност да се прибера, да погреба майка си. Поради ред причини. Да, мога да кажа само с една дума. Гонение и преследване. Но нека до тук да спра, защото няма да ме разберете. И по-добре е до тук. Но нека да изследвам Божието Слово. И така, мъртвия се повдигна и го даде на майка му. Каква радост на една майка, която загубила всичко и беше загубила своя син. В този момент тя прие своя син възкресен. Тя щеше да загуби собствения си живот. Щеше да загуби всичко. И надежда за нея нямаше. Ако Исус Христос не беше възкресен, какво щеше да се ползва еврейският народ, който символизира жената? Небето и Иерусалим и църквата. Нищо. Но Исус Христос възкреси това дете, който е символ на Него, който щеше да направи Отец на Него. И Бог искаше да се прослави и да докаже, че не е възможно смъртта на Неговия син, защото Бог е любов и Бог те обича. Той няма да те остави да страдаш, защото Бог
иска да го следваш, да вървиш по неговия път. Аз вярвам, че тази вечер, скъпи братя и сестри в Господа, които сте в прочида на този остров, Бог ще ви благослови изобилно. Ще ви направи да бъдете силни, смели. И искам да кажа на вдовиците, на страдащите, че Господ няма да ви остави. Но Господ ще ви подпре и ще ви даде мир и любов. Зная, че обичате Господа и Господ ще ви благослови изобилно. Наистина, тежко ни е, когато загубваме близки, а колко е радостно, когато получаваме своите възкръснали близки. Един ден, скъпи брата и сестри, ние ще се срещнем с онези, които сме загубили. А тези, чието души вече са мъртви, Господ ще дойде. Ще положи ръка и ще каже на тебе, скъпи братко и сестро, душе, на тебе казвам, стани. И твоята душа, скъпи братко и сестро, ще се събуди. Ще възкръсне и Бог ще те благослови. Радвам се, че тази вечер аз бях с вас и че това слово, вярвам, че е докоснал мнозина. Въпреки, че може би да бях и недоразбран, защото е трудно да разберем нещата, които са били в миналото и сегашното. Но аз вярвам, че това слово ще попадне поне на едно сърце, което Господ ще направи ново. И така, Бог да ви благослови. Аз се радвам, че тази вечер бях с вас. Бог да благослови братята, които са сред нас, и на тези, които дойдоха тази вечер, 2 нови души. Въпреки, че не ви познавам, вярвам, че ще се запозная с вас и Бог ще ви докосне тази вечер и ви е докоснал. А може нещо по-различно да се почувствахте, но аз вярвам, малко от малко, Божието Слово да е направило промяна в нас. Бог да благослови и брат Джеремия, Бог да благослови и сестрите и да ви даде мир и любов. Бог да благослови брата, който е сред нас. Аз вярвам, че бъдещите ни служби ще бъдат тук. И както ви казах, все още не мога да приемам, че сме като църква, въпреки че вече още 2 души имаме тази вечер нови, станахте 14 за толкова кратко време, но Бог да ви благослови. Искам да ви кажа, че нашите събрания ще продължат всяка неделя от 4 часа. Нека Бог да ви благослови. Аз съм радостен, че бях тази вечер с вас и че можах да ви обслужвам. Амин.